Отихото Иван Вазов, част 2, глава 28. Духът в укреплението. Един десетник приближи до Огнянова. «Що има, Марчев?» «Работата ни я бива», пошушна десетникът. «В укреплението се вмъква деморализация». Огнянов се начумери. «Оня, който обезсърчава другите, ще бъде наказан със смърт тази минута», каза той раздражено. «Кой забележи ти, Марчев?» Десетникът му назова 4 души. «Извикай ги!» Обвинените се явиха, те бяха възрастни хора, абаджи и търговци. Огнянов ги устрели с поглед и попита. «Вие ли, господа, развръщавате момчетата?» «Никого не развръщаваме ни», отговори сърдито един от тях. «Вие знаете ли такова поведение в такъв критически час, как се наказва?» Те нищо не отговориха. Но това мълчание изражаваше повече упоритост, отколкото стресване. По челото на Огнянова си списа внезапен гняв, но той го удържа и каза спокойно. «Идете си на местата, господа. Ние дигнахме революция и сега е късно да се разкаиваме. Ние ще срещаме врага тук и къде клисура никой не трябва да поглежда. Вие ще запазите къщите си и фамилиите си не като идите в нея, а като стоите вън от нея. Моля ви, не ме турайте в трудно положение». Въстаниците не си отиваха. Огнянов ги изгледа смаян. Очевидно това беше протест. «Какво има да кажете още?» Въстаниците се спогледаха. После един от тях каза. «Ние не сме били за това нещо. А аз пушка живота се не съм хванал», добави други. «А кой е хванал?» каза трети. «Ние кръв не може да леем». «Страшливи ли сте?» попита Огнянов, като мислеше с този въпрос да ги засрами. «Грахота, ако кажем. Страхуваме се, да», каза злобно първият. «Имаме челят. Не сме намерили живота си на пътя», прибави един от по-смелите, доста ядосано. «Вашия живот и вашите челяди и вашите къщи са нищо пред освобождението на България, а главно пред честта на България», извика Огнянов с разтреперен глас. «Аз ви пак моля да не показвате малодушие и да ме не карате да вземам крайни мерки спрямо вас. Ние с пушки и с бунтова и не сме боравили. Пусни ни!» Огнянов видя, че с благи думи не ще може да победи упорството им. Нема му прекипяваше, но той се силеше да не избухне. Той разбра с горест, че само едно дълбоко отчаяване и ужас пред борбата придаваше на малодушните тая смелост и решителност да си признае пред самия себе си началник, високо застрашливи, без да се червят от срам. От това признание до паническото бягство оставаше само една крачка. Той реши да действува безпощадно. Не трябваше заразата да се остави и да прихвани останалите, до той е крайен степен. Дисциплина преди всичко. «Господа, ще се покорите ли на длъжността си или не?» попита ги решително. И той чакаше с мрачен поглед и с разтупано сърце отговори. В този миг ненадейни викове се чуха от дири му. Той се извърне и видя надалеко, на поляната, че боримичката гонеше един циганин. Другите въстаници се натрупаха да гледат и с раздирателни гласове насърчаваха боримичката, който при всичките си гигантски крачки не успяваше да стигне босия лек циганин. Някой даже замериха с пушки един Огнянов ги спря. Очевидно бешенецът беше сетил до сега в клисура и се беше помъчил да избяга и да се спаси в някое турско село. Циганите, които в първите дни бяха успели да избягнат, бяха първите, които занесоха на турците вест за въстанието в клисура и подробности за разположението на бранителите. По природа и по интерес те се явяваха верни съюзници на турците и тук, и другаде, в подобни случаи. Натиснете камбанката, за да не пропуснете ново качване в канала. Всичко е напълно безплатно. Боримичката продължаваше да гони циганина, като правеше грамадни скокове и летеше като една стихия, но циганинът взимаше преднина над него и те все повече и повече се отдалечаваха от укреплението. Сега и с куршум беше мъчно да си бие циганинът. Изведнъж той се спря смаян. Отпреде му се зададаха двама въстаници от далекогледната стража, и той се намери между два огъня. В същата минута боримечката стигна до него, скръпчи го в устрима си, се повали с него на земята. От укрепленията се раздадоха весели викове, после замахаха. «Тука, тука!» Боримечката, озлобен и ядосан, подкара циганина насам, като го обсипваше с урагански попръшни, които стигаха ясно до укреплението.
Скоро бежанецът бе доведен. Въстаниците го заобиколих, свирепи чувства оживиха усърналите им лица. Цигани не го познаваха всичките. Той беше се вече два пъти опитал да избегне из клисура. Първи път с някаква тайна поръчка до Рахмаларци, дадена нему от задържание в града Турчин. От конака, но беше наказан само с по-строг затвор. Сега вече нито дума можеше да бъде запущана. Началникът на укреплението се обърна към десетника си и няколко време тихо се съвещаваха. Да, довърши Огнянов. Всяко снисхождение мило са вредни сега. Малко виждане на смърт може да посвикне страшливите да гледат по-смело. Но трябва от военния съвет да дойде присъдата. Марчев, иди за в час на зли долу, изложи работата. Моето мнение и просба е смъртно наказание да бъде по-скоро. Десетника тръгна. Огнянов се обърна строго към един възрастен въстаник. Чичо Марине, дори той е циганин по стража. После се обърна към други двама по-млади. Момчета, отведете тях на милост по плювковците на ония край, вземете им пушките и ги пазете под стража до втора заповед. Деморализираните четири въстаника пребледняха, но се покориха и тръгнаха напред към мястото на ареста си.